КПД се пуска след 70%, поработи малко и изгасне. Антифриза колко е на Рекса изгасна? Антифриза на Рекса е 32, на този термометър, който е вътре, твърди, че е 35 и нещо. Тези експерименти за момент са с блъскане на въздух в банята от същия. Почти не харчи ток. В момента набрала е температури и Рекса почти не харчи ток. Обаче това е при затворена баня, плътнена, да не диша навънка. Този вентилатор като блъсне, добре блъска, топло духа, добре, много топло духа, браво. Духа толкова, колко пише там. И в банята температурата е пак толкова. Тя е стабилна тук температурата. Тя е толкова стабилна, че ChatGPT каза, че е лабораторни условия. Температура и влажност са законтрени по принцип. Дори като се къпеме тук, термометрите редко надвишават стойности, защото по принцип работи вентилатора. Много интересно. По сметки, след като дадох няколко дневни скриншоти и данни от този термометри, ChatGPT каза тежката дума, като ги анализира всички термометри, които му дадох, че съм живял в лабораторни условия. Всичко е толкова точно, че няма докъде. Сега оставяме банята отворена за експеримент, който вече вентилатора няма да блъска навънка към рекуператора. Голямия за кръстоската вътрешен е изгасен, нищо не блъска. Сега ще наблюдавам какво става с температурите. С температурите става чудесно. Перка си около 30 градуса и това е. При външни 17 удара 30-ката на вкарване.